Здравейте, казвам се Алекс Пейчев, учил съм европейско право в Маастрихт, в Холандия и след това се преместих в Германия, там съм живял 6 години и реших да се завърна в България, защото вярвам в България, вярвам, че хората могат, когато поискат, вярвам, че абсолютно всичко, което човек го желая истински, може да бъде постигнато. Минавайки покрай тази тиха улица, сградата ме впечатли особено много и реших, че от това нещо може да излезе един чудесен семейен хотел. Имаше много трудности, особено по време на пандемия. Имаше доста хора, които трябваше да освободиме. Беше трудно с намирането на хора. Също така трябваше да спреме ремонтната дейност за известно време, но успяхме да се справим успешно и сме готови за посрещане на нови гости. Всичко е вдъхновено от Римската империя, като оборудването, мебелите, абсолютно всичко е тематично свързано. Стаите са ни с имената на императори, съответно абсолютно всичко по стаите е тематично свързано с императорите. От хората, които посещават, са български туристи, от време на време румънци идват, но като цяло основно са българи, за което съм много радостен. Не само аз, а и моят целият екип. Ние държиме на българското и залагаме на това да посрещаме основно български туристи с цел развитие на българския туризъм по Черноморието. Културен туризъм има и около нас, разбира се. В близост са римските терми на по-малко от 500 метра. Също така тук на 100 метра от нас откриха сега спа център римски, който е бил около 6 век преди новата ера, което е доста интересно археологическо разкритие и ще бъде възстановено напълно и разкрито до края на годината. Освен Моренцето, което може да посетите и е изключително близост до нас, също така можете да видите в близост катедралата, театърът Стоян Бъчваров, морска гара и всякакви други културни забележителности, които се намират в сърцето на Варна. Нашите гости на хотела могат да се насладят също така на пътуване с пиратски кораб на пристанище Варна. Хубавото там е, че то е подходящо както за малки, така и за големи и е абсолютно автентично преживяване, където освен забава и игри, също така може да се насладите и на чаша вино.
На пристанище Варна могат да се открият най-различни атракциони, които да са подходящи за всякаква възраст. Монолитната сграда, отдавна станала емблематична за града, е реновирана изцяло в аристократичен стил. Мебелите са изцяло в духа на уединението и удобството на клиента, като едновременно с това носят нотката на една отминала епоха. Вечерта в лятната градина можете да изпиете един коктейл или чаша вино. Абсолютно всичко е свързано не само любовта към отечеството, не само бизнеса, но най-вече хората и контактите. Защото имам изключително много добри приятели, които са тука. Знам, че мога да разчитам на тях. Аз вярвам, че държавата може да се оправи и ще бъде наред само с позитивни хора и с позитивно мислене. Пожелавам преди всичко здраве, пожелавам хората да се обичат, да са миролюбиви и най-вече късмет. И също така моменти изпълнени с емоции.
хотел е построен преди 13 години и като цяло, освен хотелската дейност, включва спа и балнио процедури с прекрасен спа център, с който разполага нашият обект. Всичко е прекрасно, ако не беше тази пандемия, която ни атакува и от ляво, и от дясно, както се казва, и от Азия, и от Европа. Но въпреки това намерихме сили в вече изминаващия летен сезон да се справиме с кризата. В момента хотелът ни е зает на 120%. За тези, които не са доста близко до туризма, 20% над 100% това представляват децата, които са заедно със своите родители на почивка. Как така хотела може да бъде зает на 100%, след като има невероятен отлив на туристи от не само от българското Черноморие, а от всички останали морски дестинации, които предлагат своя продукт в света. Ами много просто. Менеджмент, гъвкавост, нови форми на продажба, всичко това, което има като положителни дадености въпросния хотел, а не само въпросния хотел, и Златни пясъци, и България, да може да бъде представено и хотелът ни да бъде избираем и достатъчно атрактивен. Обикновено се поставя въпроса и за кадрите, как се справяме, какво правиме, за да останат те при нас. Разчитаме на сплотеността, на предаването на опит от по-старите кадри, които с години работят при нас, към по-младите момчета и момичета, които са предимно студенти, но това ни им пречи много бързо през лятото да се ориентират, да освоят основните неща, които са потребни за дадена дейност в областта на хотелиерството и да го реализират. По-старата част, основната ни част, е дрото, което работи през лятото тук по Черноморието, а през зимата съответно на нашите комплекси, които са в трите ни прекрасни планини на България. Въпросът изниква и последния начин. Окей, лятото мина, слава Богу, успяхме. Предстои зимен. Да, отново предстоят неизвестности, отново не знаем какво ще се случи с реализацията на този продукт в България. Знаем, че и там основните туристи са англичаните, където самата Великобритания е в особено състояние в момента. Но въпреки това, отново сме оптимисти, търсиме варианти, отново сме гъвкави на пазара с нови предложения, с нови инициативи, с нови удобства, които искаме да предложим на туристите от рода на включен, дори и за зимата all-inclusive, със специални пакети, ранички, анимация, която ще бъде извън хотела, когато гостите са на скипистите или просто на разходка. А оттам вече след 4-5 часа да започнат всички уния атракциони да работят и анимационни вечери, за да направят престоя на туристите в нашите зимни курорти прекрасен. Така че аз съм оптимист за развитието и за бъдещето на българския туризъм. Въпреки многото проблеми, които се създават, мога да кажа съвсем отговорно, от ръководителите на държавно ниво, визирам Министерството на туризма, неправилна, непоследователна политика, неправилно насочване към пазарите, неправилно изградена такава, но слава Богу, в един хубав ден и това нещо да бъде преодоляно. Когато казвам, че търсиме форми, различни реализации за това да привлечаме туристи, мога да подскажа нещо нестандартно. Организираме вече пета година подред международен фестивал за така наречените хора от третата генерация с възраст на 45 години. Фестивалът е международен за спорт и култура, където представители на различни държави са гости в случая и на Златни пясъци, и на нашия хотел, а и на град Варна. И в един период от 4-5 дена тези хора танцуват, пеят, спортуват, дали е петанг, дали е тенис на маса, дали е футбол или просто са песните и танци на амфитеатъра в Златни пясъци. Тези представители на 8, 10, 12 държави се докосват отново до България. За мое най-голямо учудване, много от тях, въпреки че са на възраст над 45, 50 или 60 години, за пръв път са гости на България. Този фестивал се организира и в други държави. Брандът е наш. С наша помощ ние го организираме в Словакия, в Хърватия, в Украина. За жалост тази зима не можахме да го организираме, ясно защо, и в Москва. Но такъв фестивал вече в зимен вариант ние предвиждаме и да се проведе и в един от нашите планински курорти. Най-важното нещо, което
показа изминалия сезон, според мен устойчивостта на нашия бизнес, на туристическия бизнес е и следното. Беше счупен страхът на хората да посетят хотел, да посетят Черноморието. Видяха, че, както се казва, дяволът не е толкова чер. Да, бяха взимати и от нас, и от колегите ни, хотелери и ресторантьори, всички предписания, които Министерство на здравеопазването изискваше, които ние допълнително въведохме, но вече го няма този страх. В началото, дали са чужденци, дали са българи, когато пристигнат в хотела, са с маски, но втория, третия ден, когато видят свободното движение на останалите туристи, те отново свалят маските и се чувстват съвсем свободно. Мисля, че това е една важна характеристика на този сезон, където хотелите работеха и всички останали успехме да покажем. Всеки от нас има право на почивка за своя заслужен труд, който е положил през годината. We'll be right back.